знае тази банда и Севентин. Как не само знам тази банда, те ни благодарят и за тези прекрасни истории. И аз мога да кажа една тайна от моето минало. Аз бях лудо влюбена в Брайан Харви, който горкия, както ти каза, сега няма една стотинка. Не му е много добре живота тия дни. Но и Севентин бяха моя любима група от тинейджерството. Сега обаче от музиката ще ви пренеса в една много интересна кампания, свързана с хижите в България, за която Божи ще ни разкаже. Божи, чуваме ли се? Здравейте, здравейте колеги от мен. Включваме се от едно от малкото прохладни до София места в момента, именно Витоша. Истински късметлии сме, че си имаме планина като Витоша точно над нас. Включваме се от една от най-популярните в момента хижи, хижа Червената шапчица или по-известна като хижа Композиторите. Едно място, което събира все повече и повече хора, които идват тук за излети, разходки и не само, а в ляво от мен може да погледнете и хора, които са избрали хижата за свое работно място. Разбира се, хората, на които това го позволява. Затова решихме да вземем пример и ние и да дойдем тук, за да си поговорим с двама човека, които са големи любители на хижите и още на планинарския начин на живот. Да си поговорим за националната хауза хижа на годината, която се провежда за втора поредна година. Добър ден! Представям ви Мария Оряшкова, разбира се, световен шампион по спортно самбо и участник в последното издание на Игри на волята. Всички я познавате. И кукленият актьор Константин Такфор. Здравейте! Колко често идвате тук, ми кажете вие? Здравей! За щастие имаме така достатъчно време и двамата да идваме доста често и всеки един удобен момент, ако си съгласен с мен. Абсолютно. Всъщност, повечето си и свободно и работно време, както и тя, прекарваме в планините, по хижи и по такива готини места. Специално тук не толкова често, но се случва. Все пак това хижа с автомобилен достъп, която може да дойде за половин час в центъра на София. Не, намерихме много лесно, трябва да ви кажем, знаете, но все пак, кажете ми, докато се разхождаме с вас, разкажете ми малко повече за второто издание Хижа на годината. Какво точно представлява? Знам, че започна един конкурс от 15 май. Започна конкурса от 15 май за второто издание в този формат. Набира се повече популярност, което е много, много яко и все повече се шуми за хижите в България, които са за мен най-добрия и най-автентичния начин за туризъм, алтернативен туризъм и неща, които може да развиваме като едно младо поколение. Конкурсът какво представлява за хората, които не знаят? Всъщност това са номинации на едни 100 хижи в България, определени от 9, мисля, че номиниращи организации за популяризиране на българските хижи. Всъщност, миналата година, доколкото знам, над 70 хижи са участвали в този конкурс. Да, сега участват над 100 и те се борят в различни категории. Тоест, кога е конкурса? До кога е крайната? 25 септември тази година, така че всеки един от зрителите и хората, желаещи да помогне в конкурса, може собственоръчно да гласува. Това се случва на huts.360mac.bg. Там свободно може да даде своят глас за различните категории, в които са хижите. Те са много. Те са за автомобилен достъп, за хижа без автомобилен достъп, за заслони и за храна. Тоест, влезте в интернет. 9 категории, да. Да, миналата година бяха 8, но тази година... С една повече. Добре, че с една повече, да. Кажете ми, в България има над 400 хижи. Далеч обаче не е толкова благоприятна е съдбата, както на хижата, която виждаме зад нас, която наистина през последните години, знам, че се стопанисва много добре. Кажете ми, като че ли има едно възвръщане на младите хора, особено към това да стопанисват хижите, да изглеждат те по един нов начин. Защо според вас? Според мен вече хората разбраха, че това е едно от спасението на ежедневието и че трябва да уважаваме и да съхраняваме нашата природа и нашите хижи, хората, които се грижат за това. Радвам се, че в последните години се даде гласност, както го коментирахме и с теб, да, на това нещо и знам, че и дори и ние в момента сме тук, за да може да подкрепим тази кауза и не само за хижа на годината, въобще за всички хижи в цяла България. Вие имате ли си любима хижа? Нека да си продължим разходката, да, не се спирайте. Аз лично нямам, както нямам нищо любимо, така съм и с хижите и това е интересното, че всяка една хижа си има различна история, различен дух носи, на различно място се намира, затова не мога да кажа за мен всяко едно място, било то хижи или заслон, е интересно да бъде посетено.
Виж, Мария, може да има вече любима хижа. Имаш ли? Имам любима хижа, но няма да я споделя, за да не агитирам хората и да е пристрастно да гласуват за нея. Мога да кажа, че на последната, която съм ходила, е на хижа Белмекен. Но не казвам, че е любимата, просто на последното място, където съм намерила време и съм успяла да отида. Кажи ми, Константин, твоето обяснение, защо толкова много хора, като че ли сте повече млади, което наблюдавам, идват и така, има много истории покрай хижите, вие знаете, семейства обикновено двойки, идват и започват да се грижат за една обикновено полуразрушена хижа, защото наистина трябва да кажем, че състоянието на доста в България е такова. Сега ние имаме късмета, че сме до София, но... Да, не ми, всъщност сега ще почвам там, че конкурса, който правят 360 и БТС, не е само точно това, което казваш ти за популяризиране на вече така наречените готини хижи, а точно едно възраждане на дори старите срутани неща. Хората го приемат като мисия. Нашето поколение и нашите родители, всъщност предишното поколение, са от хората, които е било задължително да ходят всеки уикенд на хижи. Тогава хижите са били в разцвета си, било е съвсем различно. И може би поколението, което идва след нас, трябва да се научи, че това е един прекрасен начин за туризъм, алтернативен, може да се развива адски много. Ето, знаете, в месеца, който измина, на хижа Септември се беше организирал стендъп комеди вечер на миналата седмица, да, на Амбарица. Всяка година се провежда кино с бровинкови нощи, с доброволци. А, тук е местото да кажем, че хижа на годината има и доброволческа кампания, която тече в момента доста спешно и се набират доброволци. Може да погледнете в сайта. А също така и мога да открехна, че всяка една хижа по принцип си търси доброволци. Било то и срещу заплащане, тъй че който се кефи и се кефи на определена хижа, може да си намери работа и да си прекара едно страхотно лято, правейки нещо наистина яко. Но за мен наистина това е едно възвръщане към нещата, които трябват, към природата, към това да бъдеш навън, да знаеш повече за местата, като планините в България, да пътуваш. И все повече наистина събития забелязвам, че се случват. Хижите са като че ли предпочитано място вече за много обществени събития. Да, и не само предпочитане от всички аудитории. Най-вероятно хората ще помислят, че аз съм последен човек, който биха видяли дече от екипа на БТС или че ходи по хижи. Напротив, ние спортистите също много уважаваме природата си. Това, че тренираме отделни спортове, няма нищо общо. Гледаме абсолютно всяка седмица да посещаваме различни места и усещаме и вярваме, че нещата ще продължат само в положителна насока. Мога да пропусна въпроса и за храната в хижите. Толкова много любима е тя. Няма как теб да не те попитам особено. Все пак зрителите предполагам, че знаят, имаш много добри кулинарни умения. Но коя е вашата любима храна, що се отнася до хижите? Аз познавам много хора, които казват, а оттам готвят много вкусно и се качват само заради това. Точно това обсъждахме даже и преди малко. Митът, който е... гласи, че в планината всичко е по-вкусно, защото всъщност не е мита, е точно така. Всеки, който се награждава с билото, една обикновена супа, боб, лещ или каквато иде след дълъг преход, му се струва най-вкусното нещо, но наистина много се кефа, че в последно време в хижите започнаха да предлагат много алтернативна храна. Последно посетих една хижа в Родопите. Момчил юнак. Всъщност, също популярна доста напоследък. Миналата година тя спечели реално за хижа с най-добра кухня. Ами, заслужава си, тък като хижда с асфалтов път до нея, да отидеш и само да хапнеш там. Тоест да си направиш една разходка и да пробваш едно доста алтернативно интересно меню, което доста ресторанти могат да завидят. Мария, ти имаш ли си любимо хапване, като се качиш на някоя хижа? Какво, като се качиш и какво си поръчаш първо? Много обичам, когато в хижата има куприва или нещо, което е набрано прясно, около нея, да. Прясно, сезонно и да си хапна. Няма по-вкусно нещо. Това ми е любимото. Зелените неща около хижата. Те си най-полезни. Добре, нека да кажем още веднъж на всички зрители. Те могат да гласуват, нали така? Гласуването е абсолютно отворено. Влизате в сайта huts.360mag.bg. Виждате категориите, гласувате, има игри, които също се организират, които може да спечелите уикенд. И всевъзможни и други неща. И всевъзможни други неща. До доброволческите кампании е написано, различните категории, за които може да гласувате. Грантовете, които тази година всъщност забравя да споменем, които са още повече, осигуряват награди, т.е. те не са награди, те са помощи в един вид за над 65 000 лева. Тъй, че наистина си заслужава да направим нещо смислено и да развиваме този туризъм в България, който е една основа, която може да градим без
без да има спирка и без да има граници. Много ви благодаря. Нагоре. Аз си обещавам пък от другия сезон да направя една по-мащабна разработка за хижите, защото това наистина е една много-много интересна тема. Хижа на годината тече в момента националната кампания, така че може да гласувате, както чухте. А сега обратно към студиото ние отиваме да пием по един планински чай. Завидяхме. Пийте планински чай. Аз веднага искам да попитам Криси Патрашкова. Криси, ти ми сподели, докато вървеше това интервю. Била ли си в хижа? Че е била в една голяма част от хижите. Коя ти е любимата хижа твоя? Юли, не ме излага и не съм била в хижа, но много се впечатлих. Много е добра идеята, между другото. И е хубаво, че покрай тази инициатива се възражда, доколкото разбирам, реконструират, модернизират се хижи. Тук голямата планинарка е Михайла. Да, така че там трябва да се обърне. Той личи на физиката. Ама много, да. Много е хубаво и много подходящо, че точно август месец може да гласуваме и началото и септември, доколкото разбрах, защото имаме точно начин. Миша, правите сега план и тръгвате да пробвате хижите наред, за да гласувате. Мога да ви организирам през кои хижи е готино да се мине, къде има най-вкусната храна, наистина поне според мен, и къде са най-хубавите гледки. Аз минавам пешком, Емини. Само да ви кажа, че следва най-хубавата рубрика, обаче аз имам едно с тия момче, да си поговоря малко. Станете скина рубрика. Backbeat, the word is on the street that the fire in your heart is out. I'm sure you've heard it all before, but you never really had it down.